Статуетките на Swift са за най-добро поп-видео и за най-добро видео на изпълнителката за Black Space и за видео на годината и най-добро сътрудничество за Bad Blood с участието на рапъра Kendrick Lamar. Категорията за видео на изпълнител отличието спечели британският DJ Марк Ронсън за хитовото парче Uptown Funk, записано в сътрудничество с певеца от Съединените щати Бруно Марс. Рапърката Ники Минаж грабна приза за най-добро хип-хоп видео за Анаконда. Наградата за най-добро рок видео беше присъдена на Fall Out Boys за клипа към песента Uma Thurman. Призът за видео послание на годината беше присъден на Big Sean за парчето One Man Can Change the World, записано с Kanye West и John Legend. Сред запомнящите се моменти на церемонията беше шегата на рапъра Kanye West, че през 2020 година ще се кандидатира за президент на Съединените щати. Той се извини на Тайлър Суифт, че на церемонията през 2009 година отнея микрофона й по време на благодарствената й реч. На тази годишната церемония рапърът беше удостоен с приз за цялостно творчество авангард на името на Майкъл Джексън. Триумфът на Тейлор Суифт пък беше засенчен и от скандалното поведение на водещата на церемонията Майли Сайрас. След като Суифт получи топ отличието за видео на годината Bad Blood, камерата показа 22-годишната Сайрас зад сцената, говорейки и криейки се зад завесата. Като водеща на шоуто, Майли Сайрас смени няколко туалета, които бяха доста разголени. Сред музикалните моменти на церемонията беше завръщането на сцената на певецът Джастин Бибър. Канадецът изпълни две парчета, в това число и новият си сингъл What Do You Mean. Емоциите надделяха и в края на изпълнението си скандалният певец се разплака.